Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате коментарът на телевизия Шумен. На 16 октомври в понеделник се проведе заседанието на Консултативния съвет на Шуменският общински съвет. На това заседание, по традиция, знаете, се насрочва датата за свикване на заседание на общинските съветници и се гласува дневния ред. Заседанието ще бъде на 26 октомври, четвъртък, от 9 часа в зала 363 на община Шумен, заседателната зала на местните парламентаристи. А дневният ред този път е от 13 точки. Кои са по-важните от тях? Това е темата, по която ще разговаряме с председателя на Общинския съвет в Шумен, професор Борислав Беджев. Здравейте, добър вечер. Добър вечер на вас и на вашите зрители. И септемврийското и юлското заседание на Общинския съвет бяха много натоварени. Дневният ред надхвърляше 40 точки. Сега обаче са само 13. Коя е причината? Такъв е хода на потребностите. В навечерието сме на нова година. Вече се работи върху бюджета за следващата и ясно, че при тези приготовления месец октомври остава малко по-ненатоварен в сравнение с другите месеци. За съжаление, ноември и декември отново се очертават да бъдат така с повече точки в дневния ред, свързани с промени или поне обсъждания на наши формулировки в наредби, като постъпиха през седмицата няколко протести от прокурори по отделни точки в отделни наредби, но като дойде времето, ноември месец ще обсъждаме тази проблематика. Това, което искам да кажа на нашите зрители, че Общинския съвет започна да се готви, т.е. материалите се разпращат на общинските съветници, варианти за решение ще бъдат качени на сайта на община Шумен, така че за гражданите, които имат някакво конкретно становище, да могат да го изкажат. Т.е. с това, което ви казвам, се опитвам да поясня, че на пръв поглед дневния ред не е толкова голям, 13 точки, но в същото време общинските съветници се подготвят за следващите месеци, ноември и декември, когато действително имаме едни по-тежки обсъждания. Да, ние сме коментирали и с председателите на постоянните комисии на общинския съвет и с отделни общински съветници, че голямата работа, която се върши, всъщност е в комисиите, а не в заседателната зала, а самите комисии имат възможност да обсъждат и въпроси извън дневния ред на заседанието на Общинския съвет и те често го правят. Така че съветниците няма да бъдат с по-малко ангажименти, отколкото всеки друг път. Просто в заседателната зала ще има по-малко въпроси. В края на годината се предполага, че по-голямата част от проблемите, които са заложени за тази година, са изпълнени и общо взето се отива към финализиране годината и подготовката на следващата. За информация на нашите зрители, точка първа и втора са две питания. Точка първа, питане от общинския съветник от Движението за права и свободи, адвокат Метин Джамбазов, относно предприети мерки от община Шумен за реконструкция и изграждане на тротуари в град Шумен. А точка втора, питане от страна на господин Валентин Велев, общински съветник от партия АБВ, относно ползване на спортните обекти в община Шумен. Предполага се, че ще получат отговорите на питанията в писмен вид и ако имат възражения, те ще ги заявят в заседателната зала. Нали така е практиката? Точно така е практиката, да. Точка трета обаче е интересна. Вие сте коментирали и друг път тая проблематика. Едно много дълго заглавие, но то е свързано с проектиране и изграждане на компостиращи инсталации за предварително третиране на битови отпадъци на територията на Шумен. Това е проект по програма Околна среда, европейски проект. Докладчик е господин Любомир Христов, кмета на община Шумен. Резолирали сте докладната към три комисии. Тук е да поясните на нашите зрители какъв е проблема. Ако ми позволите, аз бих обвързал точка трета с точка девета, тъй като те са в логическа връзка и по този начин смятам ще постигнем едно по-добро осветляване на въпроса в настояща дискусия. И по тази причина аз всъщност ще започна с точка 8, с точка 9, извинете.
Община Шумен има намерение да кандидатства с проектно предложение по приоритет на ОС номер 2 отпадъци в изпълнение на взети решения. Те са няколко решения на Общинския съвет. За какво става дума? Ние сме свидетели как проблемът с отпадъците става все по-сериозен и по-сериозен. Така че е абсолютно необходимо те да бъдат преработвани и дори оползотворявани по някакъв начин. От тази гледна точка отпадъците съдържат три вида полезни компоненти, всъщност компоненти, които биха могли да бъдат върнати обратно в природата или в индустрията. На първо място това са биологичните отпадъци, които биха могли да бъдат използвани за някакво селстопанско производство, за производство на горива, например биодизел, или пък за производство на електроенергия и топлина. На второ място това са различни рециклируеми отпадъци от типа на хартия, пластмаси и желязо. И на трето място някои твърди отпадъци, които след съответното натрошаване могат да бъдат използвани в строителството, като вместо баластра, чакъл и така нататък, като компонент на бетона или пък като компонент на различни изолационни покрития. В случая, в който ни обсъждаме сега обаче, става дума за една от тези полезни, така да кажа, компоненти в отпадъка, а именно биологичните отпадъци, които се преработват във вид, който им позволява отново да бъдат използвани за нуждите на селстопанство, чрез така наречените компостиращи инсталации. В тези компостиращи инсталации, в резултат на биохимични процеси, сложните молекули на биоотпадъците се разпадат до по-прости молекули, които отново могат да бъдат използвани за нуждите на селското стопанство. Тук ще припомня на нашите зрители, че на територията на област Шумен има определен положителен опит по отношение на компостиращи инсталации. Преди около 10 години си спомням, че такъв проект беше проект за касаещ граждани на компостиращи инсталации, но в по-друга редакция беше реализиран в община Велики Преслав. И сега вече конкретно за съдържанието на точки 3 и точка 9 от дневния ред. Община Шумен, която е най-голямата община на територията на областта, има намерение да изгради голяма компостираща инсталация, която да преработва битовите отпадъци от другите общини на територията на област Шумен. По принцип, за сега се предвижда стойността на проекта да бъде около 7,5 милиона лева, която е една сериозна инвестиция. Но от друга страна, условията за кандидатстване по проекта изискват общината да има готовност, независимо, че е получила финансиране, но докато дойдат парите, някакви дейности да ги извършва за своя сметка, и след тяхното отчитане те ще бъдат финансирани. Освен това има условия за известно съфинансиране и за извършване на дейности, т.е. общината трябва да извърши дейности, които няма да бъдат компенсирани от договарящия орган. И в тази ситуация една възможност е да се използват средствата, които до момента общината е акумулирала в специален фонд, който е насочен към внедряване на нови технологии в областта на преработката и оползотворяването на отпадъците. Тук имам предвид, че за всеки тон отпадък, който се депонира на сметището, се събират съответните такси, те са регламентирани в Закона за управление на отпадъците. Но известен процент от тези такси
се заделят в специална сметка, чието предназначение е точно такова. Внедряване на нови технологии за управление на отпадъците и подобряване на ситуацията с оползотворяване на отпадъците, намаляване на техния обем постоянно. Бих искал да кажа, че съгласно националната програма към 2022 година ние трябва да сме способни до 70% от отпадъците на ниво 2014 година под различни форми да ги преработваме отново и т.е. да ги връщаме обратно от депото, т.е. депата да се пълнят само с 30% от това, ако вземем 2014 година за базисна година. И към момента в този специален фонд, тази специална сметка, са натрупани повече от 2 милиона лева. Правилата за използване на парите от тази сметка обаче допускат да бъдат използвани средства от тази сметка за кандидатстване по проекти. А в конкретния случай става дума, че ако проектът бъде спечелен, средствата ще бъдат отново възстановени в тази целева сметка, която е свързана с внедряването на нови технологии за управление и преработка на отпадъците. С други думи, предложението е съветниците да подкрепят идеята да бъдат ползвани част от тези натрупани средства за решаване на този въпрос с надеждата, че проектът ще бъде спечелен. Не само това. Аз искам да кажа, че за тия две точки, които са изписани в дневния ред на 7-8 реда, се крие дълга проучвателна работа на администрацията, значи проучване на досегашния опит, какви шансове и къде има възможност общината да кандидатства, какви са потребностите. В този процес са били въвлечени много общински съветници, които в качеството си на обществено изявени фигури, няма как да не вземат отношение да ни съдействат за решаването на такъв важен въпрос. Не случайно казвате, че и три комисии трябва да обсъдят тази идея. Тази идея, точно така. Но пак повтарям, тя е доста комплексна като цели, като обхват, цели се обхващането на територията на цяла област Шумен, като начин за реализиране, финансови средства, да не се товари бюджета и така нататък. И след реализиране на проекта, средствата отново да бъдат възстановени в целевата сметка. Точка четвърта от дневния ред е отдаване под наем без търг или конкурс на части от недвижими имоти, общинска собственост за здравни дейности на съответния член от Закона за общинската собственост. По подобен начин точка 5 третира и отдаване без търг или конкурс на част от недвижим имот, част на общинска собственост на Сметната палата на Република България. Това мисля, че са рутинни процедури, които се ползват и по друг повод. По този начин общината подпомага със своя собственост важни социални или други дейности, свързани с дейността на държавата в полза на хората. Аз точно това искам да кажа, да припомня на нашите зрители, че почти във всяко заседание на Общинския съвет има по една, две или дори по три точки от подобен характер. Целта на общината е да подпомогне дейностите на държавните и обществените организации, особено тези, които осъществяват някакви здравни дейности. Вие ще припомня, че особено по селата, такива често случвало се да бъдат осигурявани помещения и без заплащане на наем, само и само да се осигури здравна помощ на населението по селата, да не бъдат принудени възрастните хора да пътуват дори за дребни медицински услуги да пътуват до областния град. Точка 6 и 7 касаят учредяване право на строеж чрез търг, съответно на 21 или на 2 броя гаражи в съответните поземлени имоти. Какво точно означава тази процедура? Тъй като става дума за гаражи, процедурата не може да бъде друга, освен търг. И все пак от бройката виждате на едното място 21 броя гаражи.
Желанието е на там, където има възможност, където общия устройствен план дава тази възможност, да бъдат изградени гаражи и поне мъничко да се облегчи положението с трафика в рамките на града. Реализирането на това намерение все пак ще означава 23 автомобила по-малко на улиците на град Шумен. Паркиране на улиците на град Шумен. Точка. Да, и собствениците биха искали да имат гаражи, за да приютят автомобилите в зимните месеци, общо взето, да е по-сигурно и тяхното обслужване и техническо състояние. Точка 8. Предложение за присъждане отличието заслужил лекар, съответно медицински колектив на община Шумен. Това отличие отскоро се реши, от миналата година, мисля. От миналата година, като миналата година по изключение процедурата беше така малко форсирана във времето, но ще припомня на нашите зрители тази награда се присъжда в навечерието на 1 ноември и тя има за цел да изрази благодарността на шуменци към отделни лекари или пък към медицински колективи, които допринасят за здравеопазването на територията на община Шумен и не само на нея, тъй като нашите зрители знаят, че някои от медицинските учреждения на община Шумен обслужват няколко общини и оказват висококвалифицирана помощ. Нещо повече, което искам също специално да подчертая, някои от тези здравни заведения са акредитирани по закона за висшето образование и в тях могат да се обучават специализанти, което също според мен е доказателство, че макар и че бавно, но постепенно се подобрява медицинското обслужване на нашите съграждани. В конкретния случай, тук имаме отново един пример. В една точка от дневния ред са фокусирани усилията, експертната дейност на доста хора. По-конкретно бяха постъпили три предложения за присъждане на това отличие. Двете бяха за това да бъде за заслужил лекар и едното предложение беше за медицински колектив. След обсъждане на всички тези предложения в комисия, решението на комисията е да предложи на Общинския съвет да даде отличието заслужил медицински колектив на община Шумен на ДКЦ-1. Но пак повтарям, предстоят обсъждания и в другите комисии на Общинския съвет, които пожелаят и разбира се и в сесия на зала на 26 октомври. С какво мнозинство трябва да се гласува, за да бъде прието предложение? Това предложение се гласува с обикновено мнозинство, т.е. от 21 гласа общински съветници. От 21 гласа? Да, непременно трябва да бъде подкрепено от 21 общински съветници? Да, от 21 общински съветника, повече от половината. И има още няколко точки, които само ще ги маркираме за нашите зрители. Точка 10 е свързано с упълномощаване на кмета на община Шумен за издаване на запис на заповед по един договор. Вие сте коментирал този проблем. Това също е етапно решение, свързано с реализацията на един проект, интегрирано планово развитие на градско възстановяване и развитие 2014-2020 Шумен, по оперативна програма Региони в растеж 2014-2020. Това е европейска програма. До сега мисля, че запис на заповед сте гласували кмета да издаде на няколко пъти. Такъв е закона. Това е част от процедурата. Както и друг път сме коментирали в това студио, бенефициентът, в случая община Шумен, извършва определени дейности, след което подготвя отчет. Едва след като бъде одобрен отчета, се получава възстановяване на извършените разходи. За да премине като елемент от целия този процес, е необходимо да се издаде тази запис на заповед, за да може да се завърти колелото на процедурата, така както се изисква от законовата база на нашата страна.
Точка 11, 12 и 13 само ще ги маркираме. То тук няма какво да се коментира. Може би когато дойдете в навечерието на самото заседание, ако има нещо специфично, което са гласували съответните комисии, да го споделите с нашите зрители. Но само за да знаят, точка 11, това е едно предложение за частично изменение на уличната регулация на улица Черешево-Топче. Точка 12 и 13 са свързани с одобряване на проекти за изменение на подобни устройствени планове по съответните идентификатори в съответните местности. Това е свързано, предполагам, с някакви строителни дейности. Да, за съжаление, или как да кажа, все пак такъв е живота. Ще отбележа, че в точка 13 става дума за разширяване на гробищния парк. Това също трябва да се прави. И да, това също е част от живота. Това е част от живота. И добре, че общината има тази възможност, защото на много места тази възможност е няма. Да, наистина, останали са съответните гробищни паркове, са останали затворени между застроени масиви и наистина няма възможност да се разширяват и трябва да бъдат направени нови гробищни паркове, което не е винаги удобно за жителите на съответното населено място. И стоеността, която трябва да бъде заплатена, е доста по-висока, да, което натоварва общинските бюджети. Още от предходното заседание на Общинския съвет през септември се заговори за тази жалба, която свидетели на Ехова отправиха в Шуменския административен съд по повод член 5 и няколко алинеи от наредбата номер 1 за вътрешния ред в Шумен. На 16-ти в понеделник Шуменски общински съвет заседава, все още решението не е обявено. Какво може да споделите? Отзивите, които могат нашите зрители да видят в електронните медии, са, че нашите представители, преди всичко в лицето на адвокат Русева, по един много авторитетен начин са изложили, са защитили тезите на Общинския съвет, които са залегнали в този член 5 на наредба 1. Ще припомня на нашите зрители за какво става дума. Тук става дума, че се забранява религиозната пропаганда по домовете на хората без изричното съгласие на, съответните собственици на жилища. Обръщам внимание на думичката, пропаганда. Целта на тази разпоредба е да се защити личното пространство, тъй като ние живеем в един бурен и динамичен свят, непрекъснато ни атакуват с проучвания, с реклами на различни продукти и така нататък. Ясно е, че когато се извършва и религиозна пропаганда по този начин, това не е приятно за жителите на общината. Същевременно тази норма по никакъв начин не ощетява възможности за осъществяване на религиозна дейност. Съществуват и други форми, които не нарушават личното пространство на гражданите. Съответните религиозни организации, по мое мнение, просто би трябвало да бъдат по-активни и да действат, по този начин. Тук ще спомена каква беше, аргументацията на защитника на свидетели на Ехова. Той каза, че в едно от Евангелията пише, че Господ е казал, че трябва да се ходи от дом на дом и така да се разпространява, религиозните истини. Но все пак да припомним, че Евангелията са писани преди около 2000 години. Живота е претърпял определено развитие и при всичкото ни уважение към религията, към религиозните ценности, все пак някои неща не можем да ги вземем едно към едно, трябва да ги пречупим през обстоятелствата, които са на лице днес, 2000 години след тези събития, които са описани в Евангелията. И вие сте споменал в това студио, госпожа Русева е коментирала тази тема и като председател на Правната комисия на Общинския съвет.
помолих преди време още двама общински съветници, членове на правната комисия, господин Пламен Петков, който е заместник-председател на общинския съвет, и адвокат Метин Джамбазов да коментират. Те в абсолютно същата светлина като вас коментираха и се надява, че решението на общинския съвет няма да бъде оспорено, т.е. тая разпоредба ще остане в наредба номер 1, въпреки че и госпожа Русева и двамата адвокати споделиха, че на други места подобни наредби са били отхвърлени, извадени са от текстовете на съответните наредби номер 1. Да се надяваме, че тук съда ще приеме аргументи на госпожа Русева. Аз също слушам внимателно какво говори. Мисля, че има основание. Логично е това, което тя казва. Тоест тази част от наредбата да остане. Както споменах, нека още веднъж да го кажем ясно и точно, тъй като това е един чувствителен въпрос. Не става дума за каквото и да било ограничение на възможността за разпространение на религиозните идеи. Става дума за това, че все пак гражданите, включително и гражданите на община Шумен, имат и право на някакъв личен живот, на някакво лично пространство. И в тези разпоредби, това е ясно и от стенограмата на заседанието, когато приехме тази разпоредба преди около година и половина, става ясно, че именно това цели разпоредбата в наредба номер 1. Да не бъде нарушавано личното пространство на гражданите на община Шумен по един така, може би, груб начин да не бъде нарушавано. Благодаря ви много за този коментар, професор Беджев. Ще ви очакваме отново в навечерието на заседанието на Шуменски общински съвет, за да коментирате за нашите зрители какво решиха по съответните точки от дневния ред самите комисии, какво да очакват нашите съграждани по време на самото заседание. Благодаря ви още един път. И аз ви благодаря и хубава вечер на вашите зрители. Благодаря ви много. Уважаеми зрители, благодаря и на вас, че отново избрахте да ни гледате. От нашия екип, както обикновено, ви пожелаваме приятна вечер. Останете с нашата програма.